Здравейте, аз съм Габинка и девелоперите на Dungeon Defenders ме спонсориха да ви покажа играта. И игришката е супер яка. Много ме кефи мен лично, затова се съгласих да ви я покажа. Играта е Tower Defense. Ако искате да си я свалите, може да го направите безплатно. Отдолу в линка в описанието. Така ще помогнете страшно много на мен и канала ми. И скоро ще имам свой компютър и монитор. Така че... Ако изтеглите линка в описанието, скоро ще може да гледате много по-често клипчета от мен. Така, значи сега, малко повече на играта. Започнахме. Значи, става въпрос за Tower Defense. Където трябва да защитавате вашите кули или каквото имате да защитавате, тронове и така нататък. И взимате супер як цветен герой. Трябва да биете поето тези гадни чудовища. Имате различни герои, различни оръжия. В случая... Моята е малко тип арчерка и е супер сладка, имате супер много скилове, значи от 1 до 5 са ви скиловете, а пък от 1 до 4 са ви скиловете по-точно, а пък от 5 до 8 са ви нещата за строене като капани, кули и така нататък. Ето вижте, сега пускам двойката и вижте каква бомба им мятам, да, скиловете са различни, някои са бомби. Други са едно такова, една птичка, където минава през тях. Третият ми скил, ето сега ще пусна. Това, ето е птичката. Вижте колко много демидж прави. Много ме кефи. А пък с мишката, с обикновеното си копче, по-точно с лявото копче. И просто ги обстрелвате. А тези джемове, които виждате, са за да си... пускате скиловете и да строите неща. Така. Сега. Имате определен период преди да започне самата игра, в който трябва да строите неща. След това, след като мине този период, започвате да... да биете по мобовете, защото те започват да излизат от тези лилави гадни неща. И трябва да съобразите къде да си построявате нещата. Аз се опитвам, ето така, кулите да ги строя, примерно, малко по-на такова място, че да не ги убият веднага. С Q-то може да ги апгрейдвате. Стават много яки. Ето тук, мисля да сложа една бомбичка, значи... експлозив трап, ето. Капанче, бомбичка. Ето тук, значи, добре да сложа и други панчета. Така, значи... Това се слага по принцип зад един балон, ето. Значи това да го сложим тук, а пък балона, не кулата, балона, ето го балона, и така това го държи малко по-дълго. Така, мисля и ето това да го апгрейдна. Ай, свършиха ми джемчетата, ужас. Добре, поне тук успяхме да го апгрейднем възможно най-много. Другите места нашият съотборник се е справил доста. Както виждате, всичко може да се апгрейдва. Различните герои имат различни неща за строене, различни капани, различни скилове. Ето така, да стоят. Този пич с яката каска и яката тениска. Три стени. Тези стени са много добри, между другото. Много ме кефят. Но ми е любимка тази с лъка. Защото е супер, супер сладка. Много е сладка. Ой, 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 излиза това. Уф. Трепим. Така, добре. И може да си взимате разни неща, да си ги апгрейдвате с Е. И обаче, не когато ви идват супер много хора. Или чудовища. Когато ви идват многото чудовища, трябва да ги биете. С лявото копче пак пускате атака с тип... нещо като... близо до вас бомбичка. Също така този герой е с... се устреля от близко. Така че е с лък. Дали? Добре, моите съотборници имат нужда от малко помощ. Ха, бием ги. Много обичам да скачам с този герой. Също така игричката ми напомни доста на Паладин. Затова много ми харесва. Много е цветна. Знаете, че аз си падам под цветните неща. Затова и... О-о-о-о-о! Остава тук. Както знаете, нали си падам по цветните неща, затова и косата ми е розова. Да, апгрейднах си косата. Ми стане розова.
Добре, така. Трябва да оправим тази стена. С ръто поправяте нещата, в принцип. Затрони Thunder Attack, къде ми е? Чик. Бяха горе, това е лето горе. Може да ми биеш трона? Не! Ще убия? Айде, мъртъв си. Край. И ми даде джем. Супер. Е, колко джемове има тук? Да, ето започва и втората битка. Така ще започнат да излизат от всякъде. Ето виждате, започнаха и аз трябва да се доближа до тях. Не мога да ги целя отблизо към си атаките. Ей, този колко е гаден. Малки тролчета. Не умрете, малки тролчета и голямо тролче. Айде, умри бе, айде. Мря, yes. Ще ги убия. Секунда, секунда. Айде. Да, и убираме нещата им и отиваме нататък. Продължаваме нататък, защото съм сигурна, че някой има нужда помощ. Ето, виждаме ги тези. О, тези са много здрави. Какво да им пуснем? Айде, пускаме им. Така. Една бомбичка. Добре, не беше зле това. Уху! Ой, доста ни разбиха май нещата тук. Ще ги по-апгрейдна. И нямат нужда от апгрейд. О, да, имат нужда от апгрейд. Да, оправяме ги. Ай, пускам скилчета. Всякакви скилчета. Така, убираме нещата. Ако искате, може да си взимате разни неща, нали? Има, каквото ви паднат. Сега трон и Thunder Attack, отиваме да го пазим. Ой, това за първи път виждам. Рако. Тролчета, убиваме тролчетата. Така, още веднъж да спомена. Играта можете да си изтеглите напълно безплатно от линка в описанието. Така ще помогнете страшно много на мен и канала ми. И много скоро ще мога да стримвам и аз и да качвам повече клипове. Знам, че много искате да гледате мои клипове. Повече и по-често да има. Така че може да изтеглите игричката така за... Смисъл, искам да стримвам. Естествено ще ми трябват... Нитурче, раоти, кантатка. Билд фейс! Айде, сега апгрейдваме нещата. Добре, тези стени са добре. Отиваме е там. И тук мисля, че трябва да поправим малко. Да. Трябва да поправим малко. А, не може да го... Ето така, трябва да се приближим просто. Добре, мисля да сложа тук... Опа, обърках си копчетата. Така, експлозив трап. Ай, битката започва и започнаха да излизат гадните чудовища. Юху, айде сега отиваме от другата страна, защото съм сигурна, че там ще почнем. Така, виждам как тук. Ай, какво правиш ти тук? Ужас. И е много по-добре в по-горните мисии да играете с някого, а не самички, защото се сещате, че е много по-лесно, много по-бързо минавате мисиите, много по-приятно е да сте с някого. Така че да, ако играете с някого... Виктори! Оху! Акуна Матата! Да, тази игричка мисля да играя доста. Да, определено мисля да играя доста, защото е много, много яка. Много е цветна, много е приятна. О, колко пари! Мани! Дай ви дава супер много неща. Гледайте какво ни даде. Някакви брони ли са това? Интересно. Много интересно. А, обираме си нещата, нали? Как? Юху! И да, това беше всичко за този епизод. Както виждате, обожавам тази игра. И ако искате някой ден да играете с мен и да ми помогнете страшно много на мен и канала ми, линка е в описанието. Само това ще кажа. Играта е супер, цветна, Tower Defense игричката. Има много герой. Да, има много герой, много оръжия.
много мапове, така че ще ви е забавно. В смисъл, няма да съжалявате изобщо, ако изтеглите тази игра и играете. Това беше всичко от мен и бай-бай!